Здравейте, мили деца! Днес заедно с вас ще се потопим в света на един боларски син и приказката Дъщерята на говедаря. Имало едно време един болярин. Един ден той извикал сина си и му казал: "Хайде, сине, да тръгваш по света да си намериш невеста. Време е вече." "Ами каква мома да взема, тате?" попитал синът. "Не ще и дума, че трябва да бъде от знатен род. Ти, сине, по-добре ще сториш, ако не гледаш нито рода й, нито хубостта й, нито богатството й, ами гледай да бъде разумна стопанка." Викнал младият човек Вучо си за другар по пътя и двамата тръгнали невеста да дирят. Де когото срещнали, разпитвали, познавали такова момиче, което да бъде и разумна домакиня, и добра къщовница, но всички клатели глава. Най-сетне двамата пътници се отбили в едно село и спрели до голямата край селска чешма. Седнали и почнали да гледат. Извървели се всичките момичета, но нито едно не им се харесало. "Тези ли са всичките моми на селото ви?" обърнал се младият човек към селския чорбаджия. "Има и още една, но тя не е жена за тебе, защото е говедарска дъщеря." "Нищо, че е говедарска дъщеря. Заведи ни от тях да я видим." Стигнали се ромашката къщурка на селския говедар. Щом влезли вътре, момъкът и Вучето се спогледали. Дворът бил чисто пременен, прозорците грели и всяко нещо било на мястото си. На прага ги посрещнала говедарската дъщеря. Тя не била пременена и накитена, но от цялото й същество лъхали чистота и скромност. "Вуйчо, тази ще бъде моята жена," пошепнал младия човек. "Ние сме търговци на добитък," отвърнал Вучето. "Чухме, че твоят баща има за продан една телица. За нея сме дошли." "Моят баща още не се е върнал. Седнете, докато се върне," рекла девойката, запалила огъня в огнището, приготвила вечеря и почнала да шата. Гостите не могли да й се нагледат. По едно време пристигнал и стария говедар. Поканил гостите също и ги попитал по каква работа са тръгнали. "Няма какво да крием," отвърнал Вучето. "Ние търсим невеста за този млад човек. Обходихме, кажи речи, цялата държава и не можахме да намерим мома, каквато търсим. Най-сетне намерихме твоята дъщеря. Този момък, щом я видя, очите му останаха в нея. Съгласен ли си да му я дадеш за жена?" "Да му я дам," отвърнал старият говедар. "Защо да не му я дам? Но по-напред трябва да ми кажете какъв занаят има този човек." "Никакъв занаят не зная," отговорил младият момък. "Аз съм син на първия болярин на държавата. Защо ми е занаят?" "Не те питам на кого си син, а какъв занаят имаш," повторил говедарят. "Заповядайте сега да попитаме госпата, която е приготвила дъщеря ми. А за женитба и дума да не става. Решил съм да оженя дъщеря си за човек с занаят." Гостите почнали да сърбат от паницата и отново се спогледали. Никога не били яли толкова сладко ядене. По-късно насаме и Вучето и племенника му се заговорили. "На сила тая работа не става, защото после няма да имате с невестата си добър живот. По-харно ще бъде, ако си запретнеш ръкавите и научиш някой занаят." "Добре, ще науча. Аз съм болярски син. Как може да ми науча?" рекал младият човек. Завил се през глава с лекия юрган и заспал. На другия ден, след като се простили с говедаря и дъщеря му, двамата мъже се опътили към града. Отишли право в златарницата на най-изкусния майстор златар. "Искаме да научиш този момък да прави златни пръстени, гривни и обеци. Ще го вземеш ли?" "Ще го взема, стига да му иде от ръки. Най-малко 3 години ще отнеме," рекал златарят. "3 години ли? Дума да не става. Тогава занаярския занаят няма да научиш. Моят занаят е тънък, в него има голямо изкуство," рекал златарят. "Да си вървим, Вуче," извикал момъкът и блъснал ядосано вратата на златарницата. Излезли двамата съгледници и тръгнали от работилница в работилница да търсят лесен занаят. Вървели,
Най-сетне се спрели пред работилницата на един старец, който плетял кошници. Ето лесен занаят за мен, извикал момъкът и се обърнал към кошничаря. Хайде, дядо, за колко време ще ме научиш на твоя кошничарски занаят? Че, синко, ако не си глупав човек, за 2-3 седмици ще се научиш да плетеш хубави кошници от върбови пръчки с лешникови уши. Зарадвал се болярския син и останал при стария кошничар. След като се потил и пъшкал не 3, а 7 седмици, момъкът най-сетне измайсторил една кошница. Грабнал я и се затекал към каштурката на говедаря. Дойдох да ти се похваля, че имам занаят. Тая кошница е моя работа. Говедарят се огледал и отсъдил. Не е лоша. Ти ще прощаваш, но аз искам да видя с очите си как плетеш кошниците. Тая нощ искам да ми измайсториш още една кошница. Добре, рекал момъкът и отишъл към реката да насече върхови пръчки. Върнал се, наместил се на рогозката и почнал да плете. Дордето пропеят първи петли, кошницата била готова. Старият говедар разгледал новата кошница и останал доволен и изпратил дъщеря си на лозето, да я напълни с грозде. Готов съм да ти дам дъщеря си за жена, защото разбрах, че владееш майсторски един занаят. Слушай сега да ти разкажа историята си. Тогава ще разбереш, защо исках от теб занаят. Аз, сине, сега паса говедата на селяните, а трябва да знаеш, че някога бях цар. Владеех безкрайни земи, заповядвах над милиони хора. И макар, че моята съкровищница беше пълно със злато и скъпоценни камъни, окото ми не се насищаше на имане. Мъчих хората и те се отвърнаха от мен. А когато от земята ми нахълтаха чужди войници, моят народ не се вдигна да защити престола ми, а ме остави да пропадна. Моят неприятел навлезе в държавата ми и превзе в столицата ми. Всички смятаха, че съм загинал, но аз се измъкнах. Много време бъхтах път, додето стигна тук във вашата земя. Заселих се в той село. Никому не казах кой съм. Селяните излязоха добри хора. Прибраха ме, нахраниха ме и склониха да им стана говедар, защото не знаех никакъв занаят. Сега не се оплаквам, защото изкарвам с честен труд хляба си. А в къщичката ми има едно незаменимо съкровище – моята дъщеря. Разбра ли сега защо искам да оженя дъщеря си за човек с занаят? Занаятът, момко, тежи повече и от царската корона. Имал си право, рекал младият кошничар и излязъл да посрещне годеницата си, която вече се връщала от близкото лозе и носила на рамото си новата кошница, пълна с жълти гроздове. На другия ден момъкът отвел говедарската дъщеря в къщата на баща си и там вдигнал голяма сватба. Сега, скъпи деца, нека видим какво сме разбрали от приказката. Каква е полуката от приказката?